есен. Страхотна, има премиера днес. Само преди мъничко я пусна Папи. Веднага след това звуча за първи път в нашия ефир. И аз се урисвам да има много-много късмет и на голям къде ще му е, що му тук тръгва да, всичко. Така е. На нас ни е на къде му обаче, че точно днес, когато пуска новата си песен, ще го видим в нашия ефир. И сега ще отидем при Деси Жаблянова. Вече трябва да е с Папи, за да си говорят. И мисля, че са в фитнес за Олиса. Деска, здравей! Къде сте? Здравей, Гала! Не сме в фитнес зала, но сме в една друга зала, защото в последно време Папи прекарва повече време тук, дори отколкото в неговия дом. Здравей! За нас е чест, че премиерата я видяхме преди малко и в нашия ефир и сме сигурни, че взаимно ще сме си на късмет. Кажи ми сега, какво правим в тази зала да не играеш художествена гимнастика? Все още не. Все още не. Обмислям го. Имам много предложения за художествена гимнастика, но още не. Иначе взаимна е честа, защото аз много се радвам, че мога да обявя песента точно при Гала. Гала, предавам ти много поздрави, знаеш колко много те обичам, така че за мен е удоволствие да съм тук първо. Иначе, какво правя в тази зала? Така, за да не излъжа хората, че съм започнал да спортувам повече отколкото го правя, защото не го правят чак толкова много. Всъщност обявих концерт в тази зала, зала фестивал на бившата, не знам дали мога да кажа името и сега. И то е за 5-6 хиляди души. Сега аз го обявих преди една седмица. За мен голямо удоволствие да кажа, че всъщност половината се разпродаде за една седмица, което не знаех как. Въобще не съм го подозирал това, че може да се случи. Виждаш колко е мащабно мястото. Но се вълнувам адски много и въобще не знам къде съм последната седмица. Какво ще е посланието с този концерт? Има игра на думи в заглавието, както и на предстоящия албум. Точно така. Това всъщност е концерта за предстоящия ми албум «Цветовете на тъгата». Това е един албум, в който, така от който хората са чували вече 4 песни с тази премиера, която току-що излезе, в който съм събрал 9 тъжни песни, които не всичките звучат като балади, има и много енергични, има танцовални песни, но всичките са на тъжна тематика. И така съм се опитал общо взето да затворя тая страница с тъжните песни, преди да ми излезе име, че само такива пиша. Така че това е един много специален албум за мен. Изключително много съм вложил от него и маркира един много важен период от живота ми. Цветовете не са ли повече символ на позитивните емоции, не на тъгата? Точно така. Цветовете на тъгата са символ на позитивизма и на много други неща. Но цветовете на тъгата, не случайно, нали, избрах тази игра на думи за името на заглавието, защото в тъгата има много различни спектри. И всъщност така цялата философия за албума е, че любовта и връзките са нещо, което със сигурност ни прави по-добри хора и ни обогатява, но докато ни направи по-добри хора, ни разказва играта. И човек преминава през много гняв, много мъка, много сълзи, много страх, когато върви по пътешествието на любовта, така да се каже, като Дора Габе, да се изкаже малко. Но в крайна сметка си струва накрая и когато погледнеш този спектър от негативни емоции отстрани, виждаш, че всъщност си е заслужавал и че има красота дори в тъгата. Това е посланието от албума ми и така. Песента за нея става, така да кажем, хит, макар и с много малко възможност хората да чуват около 30 секунди след като в TikTok се разпространи видео качено от твоя фенка. Защо успя си тази песен така да ги докоснеш и тя за коя е? Коя е тази песен за нея? Значи, преди всичко искам да поздравя тази моя фенка Ели, ако не се лъжа, защото на мои концерти през последната година аз съм пял тази песен няколко пъти и винаги съм казвал: хора, знам, че ще я снимате, защото е неиздадена, просто моля ви, не качвайте повече от 3 секунди. И тя беше качила точно 30 секунди и тези 30 секунди в TikTok, където аз съм тотално не знам какво да правя в TikTok, вече съм твърде дърт за това, да се опитвам. Там видях, че всъщност се добила страхотна популярност точно тази част от песента. И всъщност за последния месец и половина стана супер вайрал това парче в TikTok с почти никакви усилия. И всъщност това е най-дълго очакваната ми песен до сега. Въобще не разбрах как стана това нещо. Но много се вълнувам, че най-сетне излезе, защото в крайна сметка се чувствам сякаш родия, разбираш ли. От един месец получавам само коментари. Кога излиза песен за нея? Кога, кога, кога? Ето тя е факт. Да. Видяхме, че обичаш и да плаваш. Къде се чувстваш най-добре в морето?
В морето се чувствам най-добре в морето. Общо взето много хора така избират плаването като начин на почивка. Аз винаги това, което съм казал за плаването, е, че се носи в 5-звездна каравана, но никой не те занимава, нямаш съседи. Така че моята концепция за почивка винаги е обратната на концепцията ми за работа. Когато работя, аз съм сред хора, на сцена, нали, говоря си с тях, пея. Когато си почивам, искам да съм колкото се може по-далеч от всичко и затова всъщност избирам да си прекарвам лятото по-скоро на катамарани и такива неща. А преди време беше много модерно да се режат ленти, да се открива нещо. Абсолютно. И понеже знам, че това не е в твоята стилистика, аз съм си взела една лента и сега ще дам на оператора да асистира за тебе ножичката. О, много благодаря. Какво откриваме? И не знам, ти ще кажеш какво откриваш. Добре. Официално обявявам песен за нея запусната, така че всеки може да влезе в интернет и да я види. И също така откривам концерта в зала фестивална за отворен, въпреки че вече е наполовина разпродаден. Браво! Лентата е прерязана, благодаря ти. Благодаря. Това е от нас. Благодаря, благодаря и аз. Чудене папи. Винаги има много лирични песни. Не знам, може би това, че и поет-писател много помага да се изразява душата по един много интересен начин, който само той намираме в неговите песни. Да бръкне в душата на хората. Успех на концерт. Аз съм сигурна, че папите първо ще пълни още по-големи зали. В това въобще нямам съмнение. Сега обаче искам да те заведа на една видеосреща с един човек, който е напълнил и стадион Васил Левски. Всички ние много го обичаме, пък аз го намерих на снимачната площадка заедно с един наш приятел. Става въпрос за Азис и Кирил Кирилов. Какво правиха там и какво следва? Нека видим от самото видео. Най-ми е готино, когато се намира между двама прекрасни мъже, така че в случая Азис, Кирчо, много се радвам, че успяхте така да разбера къде се намирате. Само искам да ми кажете какво правите, защото хващам, че сте на обща фотосесия. Аз не смея нищо да кажа. Освен, че си изключително красива, аз нямам право да говоря изобщо по темата какво правим тук. Тепърво ще се разбере това, но снимаме много интересна фотосесия за едно списание, корица на списание и зрителите скоро ще разберат. Искам да обърнем внимание специално на стайлинга ви, на начина по който сте облечени. Азис, винаги сме свикнали да те виждаме различен. Този път, кой се погрижи за твоя стайлинг? Разбира се, че Кирил Кирилов, той се грижи изцяло по принцип за това как една звезда трябва да... Той най-добре знае как една звезда трябва да изглежда. Вече съм сигурен, че всички му се доверяваме. И никога не сме сбъркали. Когато му се доверяваме и казваме, Кики, айде ти да вземеш решение последно, кой какво ще облича, винаги сме изглеждали супер. Той много разбира, той е фешън икона. Не на празно го познават. Абсолютно е така. Винаги, когато се появиш по улиците, събираш погледите. Откъде дойде тази твоя слабост към модата, към това начин на обличане е толкова различен? Всичко идва от изкуството. Модата за мен си е изкуство и я приемам като такова. Така че с удоволствие всеки път да обличаш най-големите звезди, най-голямата звезда в България като Азис, е най-голямата привилегия за мен. Не бъди скромен, така е. Вети, никога не съм бил скромен, обаче когато го чуеш от устата на най-добрия си приятел и че той до всеки ден е убеден в това, което казва, започваш да вярваш и да ти става много хубаво. Абсолютно е така. Аз обаче искам да ти кажа нещо друго. Съвсем скоро показах в моята рубрика в На кафе, че за пореден път, освен че голяма звезда си и голям човек, който въобще не ти пука, да излезеш и да пееш бос по чорапи, когато говорят извика изненада. И добре, че Кирил беше там и снима всичко с телефона. Ситуацията е следната. Ние сме на вторият етаж. Глория си пее на първият, където е мърмалат от хора, народ, лудница. Ние с Кирил горе ха-ха-хи-хи, пиваме си винце, пушкаме си, аз съм се събул обувките, защото ми е топло, няма кой да те пресяне така. И в един момент Глория казва следното. Чувам, как казва: добре, да не е ли грехота, не сме безгрешни да бъде изпята само от мен, а той да стои горе на тераса. Нещо от този сорт каза Глория, аз я обожавам. Всички обожавам и тримата. Обожаваме те, Глория, богиня. Нещо от този сорт, пошегува се, даже чисто тя така. И аз просто ми трябваха 2 секунди да взема решение, защото не мога да се обуя и да сляза, защото няма да има време. Песента вече започва. И аз трябва да взема решение за 2 секунди и решавам, че не мога, нямам време да си вържа, обошла с връзки излезнах. Та вечер с обувки, с връзки. Викам, не мога да се вържа, няма как. И аз съм по чорапи и казвам, слизам. И само просто
Бам, додолу, за секунди, нямам спомен как съм стигнал. Избутах долу охрани, народ, публика. И съм по чорапи и се появявам до Глория. Е, така и казвам. Глория, изкараме по чорапи. Беше незабравимо. Значи, излизал съм всякак. По чорапи за пътчета, по рокли, по потник, без надолу нищо, смисъл, нали, да покажа. Но по чорапи, мъжки чорапи не бях излизал. Между другото, много и прави впечатление бутушът и Кирчо, това... Не може да кажем марка. Разбира се, да. Обаче сега, нали, есен-зима. Есен-зима колекция, да. Най-новото. И якито му, и бутушите, всичко е в последния. Много сте красиви, обаче освен за модата, ви питам по един въпрос и за това, което много ни вълнува живо в вашия професионален път и след това ви оставя да продължите снимките. Кажи ми, знам, че предстоят много големи събития от Ажур Пико, концерти, две големи гръцки звезди. Пристигат най-големите гръцки звезди, Константинос Аргирос в Арена София и Никос Икономополос. Това наистина са млади, много големи звезди в Гърция. Хората много ги обичат, слушат, ходят на техните концерти, пълнят огромни стадиони и нямам търпение да дойдат в България отново. Ние също нямаме това търпение. А Васко, след големия успех, който направи в арената в Белград, всичко вече сочи към това, че те чакаме и тук. Ти замисляш ли си на такъв мащабен концерт? Ето го, той е тук. Нека заедно го погледнем. Най-лесно е... За мен това е... Това не е предизвикателство. За мен това е нещо, което просто предстои да се случи. Не го бързам, оставям младите да се нарадват, да работят. Аз един ден, когато остарея, времето ще покаже. Все пак ти си човека напълнил с Дима Василевски, така че няма за какво друго да говорим. Още 2003 година. Точно така. Кажи ми се... Мога да се учат от него, те първа. Нека младите, наистина давам път на младите да се забавляват, да се доказват, да бъдат креативни и работохолици, защото е важно сега за тях това нещо. Аз моята песен съм си я изпял. Сега от тук какво предстои вече, въпрос на усещане. Просто трябва да ми дойде мотива за това нещо. Твоите песните първа предстоят много и много хитове. Готвиш ли обаче ново парче? Самостоятелно твоите фенове вече им липсва. Винаги си в дуети, в колаборации. Ще ти остане ли време за нова песен? Благодаря ти за този въпрос. Ти си първият човек, на когото споделям. Между другото, много се радвам, че си тук, защото те обичаме. Аз също. Благодаря. И Доброени дни би трябвало да излезе моята най-нова самостоятелна песен. Чакаме с нетърпение и ще си я пуснем тогава на кафе всички. Благодаря ви много, момчета, ви пожелавам приятен снимачен ден, защото колко вече ще ни бие. Почваме. Бетка, много хубава среща. Поздравление. Много, да. И двамата са да готини, кажа, винаги, работещи хора. Когато си тръгвам от среща с тях, се чувствам изпълнена с една енергия, че има толкова готини хора и такива големи професионалисти. Нямам търпение да чуя новата песен на Азис. Той вече пусна леко тизърче от нея, така че буквално до броени дни, предполагам утре или други ден, всички негови фенове ще могат да я чуят. Поговорихме си много за мода. Видя как е отишъл по чорапи на сцената, докато Глория го извика. Азис може би е човекът в България, който е излизал по най-различни начини на сцената и всеки един начин му отива. Винаги е различен, винаги е красив. А това обаче ме провокира да извади от световната сцена няколко имена, които са излизали по странен начин облечени на сцената и да ти ги представя тук на теб и на нашите зрители. Започвам от Кейти Пери, защото тя може би е жената, която излиза по най-нестандартни начини. На Метагалата 2019 година надали някой от нас ще забрави, като се появи с Полилей. Виждаме вече и снимките. Тогава беше самата, няма да казвам, марката на роклета, която беше изработена специално за нея от Кристали, но нали, темата беше кемп, бележки за модата, когато колкото по-екстравагантно, различно нещо си облечен, толкова по-хубаво и по-добре. Именно тогава тя спечели, нали, абсолютно всички точки по облекло. Беше, това са абсолютно истински полилеи, които са сложени. Да, истински са, с електричество. Така поне пише по всичките медии. Те май светеха, така че би трябвало някакви батерии, нещо като, да имат. Светеха, като имитираха се едно свещ, която свети отгоре. Наистина беше нещо, което всички коментираха и то знаеш със седмици. Нека си припомним и едно друго много емблематично излизане на Кейти Пери, именно през 2012, когато излезе нейния документален и биографичен филм. Тогава тя се появи облечена като пуканка. Роклята й беше така с... Ето виждаме и нея. Самата пола беше под формата на една голяма пуканка. Наистина винаги успява и се умява да направи своя стайлинг по
това как трябва да изглежда. Виждали сме я като маргаритка, като с торта облечена, с какво ли не. Мене може би трябваше цялата рубрика Гала да отдели на всички туалети на Кейти Пери, но имаме и други неща, които искам да ти покажа на теб и на нашите зрители. Затова минавам към вокалистът на Рамштайн, Тио Линдеман, който през 2016 година по време на фестивал в Виена, колкото нестандартно беше облеклото му, толкова ни оплаши голяма част от присъстващите на концерта. Точно така. С терористична жилетка. Знаем, че беше облечен с един шлифер. Имаме едно такова видео, което е... Гръмна, какво беше там? Имаше нещо, огън? Когато си отвори шлифера, гръмна, след това накрая огън все едно се подпалва. Такъв беше самия ефект. Тогава германските медии... Не го изтълкуваха много. Не беше много добре. Казаха, че доста голяма част от публиката се е притеснила и то няма как. Във времето, в което живеем. Да. Малко. Сега се връщаме по-скоро във времето, когато на тази годишната Евровизия финландският участник, който представи Финландия, по странното имечки ние го знаем като Windows 95 Man. Той се появи на сцената с бандаж, който обаче бандаж толкова наподобява, че все едно няма бельо, че буквално, знаеш, всички медии снимаха и представяха това, че има участник, който се появява без бельо. Много от камерите дори избягваха да го снимат от кръста надолу, повечето направиха само по няколко снимки, след което беше сниман нагоре, нали, все пак, защото Евровизия има и доста деца, които гледат самия фестивал, така че са конкурсната програма. Но накрая се разбра, че всъщност това е бандаж, който използват много често в филмите, за да прикриват слабини и там различни неща, които нали, на актьорите по време на снимки, знаеш, имат и доста голи сцени и какво ли не. Джон Сина, Оскарите, никога няма да забравим как кечистът излезе да връчи наградата за най-добре облечен актьор. Аз спокойно мога да кажа, че той може да спечели наградата за най-добре съблечен, който излиза на Оскарите. То се оказа обаче май, че не е съвсем гол. Не е съвсем гол, така каза се, че и той използва подобен бандаж на финландски участник Windows 95, така че според мен винаги няма как да рискуват, особено на такива големи церемонии, каквито съответно нали, са и Оскарите, и съвсем и другите събития, като Мета Гала, няма как да рискуваш да излезеш чисто гол, защото не знаеш от коя камера къде ще те снима и наистина ще станеш, вместо ефекта нали, да бъде различно, може да станеш заразил, както се казва. И последното нещо, което искам да покажа на теб и на нашите зрители, тук става въпрос за хип-хоп сензацията Cardi B, която и се наложи да пее по халат в Тенеси преди време. Тук обаче тя самата не беше планирала да излезе да пее по халат, тя беше един много красив гъщеризон, но при един от клековете, които направи на сцената, да, цялото и дупе лъсна. И буквално вместо обаче да прекъсне концерта, да се притесни, че нали, и туалетът и това се е случило с него, тя напротив много бързо излезе от положение, само по сутие, но много ден, нали, леко секси излезе, халата отгоре белия и продължи своето участие. Има още много неща, които ми направиха впечатление, но това е една много дълга тема и се надявам скоро да направи за българските звезди, които са излезли по интересен начин на сцената. Имаме такива. Имаме, да. Имаме такива, не малко. Бетка, благодаря ти, обаче те оставим, защото на Сашо темата днес е много интересна. Сигурна съм, Саше. И... Чакам да гледам с търпение. Да. Можеш